Животот на човек има смисол до тогава, докато тој внася смисол в живота на другите хора с помощта на љубовта, дружбата, сострадањето и протеста против несправедливостите. Как се бориш с враг, којто се бие нито с вражда, нито с гняв, но подчинявајќи се на заповеди од началници, без протест и без совест. Какво би било ако имах какво да защитавам дом, држава, семејство и се озовах нападна од тези призрачни мъже, тези доверчиви момчета. Как се бориш с враг, којто се бие нито с вражда, нито с гняв, но подчинявајќи се на заповеди од началници, без протест и без